Гледате на фокуса. Сега и към самото представяне на най-младия председател на Българското народно събрание. Евгений Генчев се срещна с него и то, мисля, веднага след избора му, в деня, в който стартира 47-я парламент. Здравей, Евгений. Здрасти. По-млад е от нас двамата, но освен това, което не касае зрителите. Къде се срещнахте и как? Срещнахме се след заседанието на парламента в кабинета на председателя. И всъщност аз и лична история ще разкажа. Бил съм там вече веднъж, преди 12 години. Цецка Цачева тогава стана председател на парламента и да взема интервю. И наистина беше любопитно за мен, след онзи опит, да видя как там влиза един млад, 34 годишен мъж, за да стане председател на Народното събрание. Първите ми впечатления от него са, че беше притеснен според мен, но пък се държеше естествено. Още като че ли не знаеше какво точно му се е случило и че такава важна длъжност ще заемете първа. Даже се сетих за филма Наистина любов. Помниш ли там Хю Грант как става министър-председател на Великобритания и след цялата суматоха в края на деня остана сам в кабинета и започна един супер смешен танц. Та и той така. Иначе Никола Минчев според мен е човек, когато ако срещнеш на улицата, извън тази ситуация в консервативна и тежка в Народното събрание, би си казал за него, че това е много симпатично, младо, интелигентно момче. И би звучало като комплимент. А гласуването как мина? Какво беше разпределението? Разпределението беше интересно и знаково. 158 души го подкрепиха, останалите бяха въздържали се, без един от Възраждане, който гласува против. Знаково от гледна точка на самия Никола Минчев, който реши да натисне за себе си копчето въздържал се. И знаково от гледна точка на ДПС, които също пък решиха да гласуват заедно с управляващата коалиция. Но само преди да пуснем интервюто, много голям и сериозен и важен тест предстои за Никола Минчев. Само след няколко седмици ще бъде гласуван най-важният закон в държавата. Това е бюджета, разпределянето на милиарди. И това е теста за него. За това дали е млад, но пък интелигентен или авторитетен в същото време човек. Дали ще успее да овладее залата. Защото само една маничка грешка може да насочи наистина много пари не по посока на промяната, а може би в някаква друга неочаквана. Ай, да му пожелаем успех тогава. Ами да, нека. Да го видим. За председател на 47-то Народно събрание избран господин Никола Георгиев Минчев. Поздравления! Правим това интервю малко, след като бяхте избран за председател на Народното събрание. Как се чувствате? Ами, доста натоварен с повече отговорности. Аз прямо вчера, макар че естествено започнах да се подготвям психически за тази позиция от известно време. Но иначе, да, с доста повече отговорности. Това е най-значителното, което мога да открия. Как усетихте атмосферата в залата? Позитивно бих казал в днешния ден. Протоколен ден по откриването премина като цяло стандартно. Нямаше никакви неразбирателства в залата или някакви сериозни процедурни трикове или каквото и да е. Нещо, което да смути нормалното протичане на откриването на Народното събрание. Така че бих го определил като позитивно наистина. Млад мъж на 34 години. Мислили ли сте си допреди няколко месеца, че можете да седнете на практика най-важния стол в тази държава? Не, със сигурност не съм си го мислил. На първо място, до преди няколко месеца нямаше как и въобще да си помисля, че нещо такова ще се случи в българската политика, каквото в крайна сметка се случи на тези трети за годината избори. А пък и нещата около Продължаваме промяната се случват толкова бързо в рамките на 2 месеца, че отново човек няма време наистина да си помисли към какво точно се запътва. А и на последно място бих казал, че може би в момента, в който човек си помисли, че седи на много важен стол или особено на най-важния стол, тогава вече всъщност почва да губи твърда почва под краката. Така че надявам се и ще работя за това да не си помисля никога, че седи на най-важния стол.
Какво беше първото нещо, което ви направи впечатление, като се качихте на парламентарната трибуна, после като влязохте в кабинета си? Честно казано, видях още преди няколко дни, че залата винаги изглеждала страшно голяма на телевизор, а всъщност, когато си вътре, тя е доста, доста компактна и всички са доста близко един до друг, всички формации, което всъщност би го определил като позитивно. За мен това дори е една добра предпоставка за конструктивен диалог по-близко отделните формации една до друга. И това е за нещо, за което ние като цяло ще работим. 240 народни представители и аз, качеството си на председател, със сигурност. Вчера се знаеше, че има друг кандидат за председател на парламента, при това на ротационен принцип, че ще бъдете сменени. Как се промени това нещо от вчера до днес? Аз не съм участвал в такива разговори, нито за конкретни с другите политически формации, нито за конкретни имена, нито за принцип на ротация или на каквото и да е друго, на начин на вземане на председателския пост. Кога получихте предложението и от кого? Кога трябва да не си спомням точно, но с Кирил Петков проведох този разговор. Но кога? Вчера, днес, миналата седмица? Не, в рамките на тази седмица беше. Тази седмица беше, но не мога да ви кажа точно кой ден. Мисля, повярвайте ми, дните ни минават много тежко. Въпросът е важен до толкова, доколкото дали са изненадани коалиционните партньори с вашата номинация. Те знаеха ли? И те кога разбраха? Не знам кога точно са разбрали, но не би трябвало да са изненадани. Въпросът за ротация стоял ли е тогава, когато получихте предложението? Какъв беше срока, за който беше направено то? Не, пред мен не е стоял въпросът за ротация. Кажете малко повече за вас. Освен, че сте млад, какво сте завършили, с какво сте се занимавали до момента? Завършил съм Първоневската гимназия в София, след това Софийския университет. Право съм завършил. Всъщност още като петокурсник в Софийския започнах работа в една адвокатска кантора, в най-голямата кантора в България и от тогава до преди два месеца всъщност се занимавах с това, с адвокатска дейност. И как влязохте в политиката? Покрай професионалната си работа, още преди няколко години се запознах с Кирил Петков. И така поддържам връзка с него всъщност. И разбира се, покрай него влезнах в политиката. Иначе с него сме работили заедно по различни каузи. Най-вече за Плашко Рао. Там сме се борили доста. Той, Кирил, е много силно привързан към плажа. Тази негова привързаност привлече и мен. Просто има сила. Има енергията да привлече хора около себе си. В адвокатската кантора на менеджерска позиция ли бяхте? Не съм бил съдружник, не. Бях старши адвокат. Имате ли управленски опит? Случвало ми се. Да, в рамките на работата ми се е налагало да бъда ръководител на екип. Не от 240 казус. Човека, да, но по отделни казуси, да, със сигурност. Просто в рамките на адвокатската работа не се налага толкова голям екип. Тази липса на управленски опит, как ще компенсирате? С желание на първо място и с познания на второ. Това е което мога да дам и наистина ще го дам в пълната степен. Питам ви до толкова, доколкото тук има народни представители, които ще бъдат за 10-ти мандат в парламента. Те знаят всички трикове. Как на това нещо ще противодействате? С добро познание на процедурите. Знаете ли ги вече? Доста подробно се запознах с правилника. Имахте време да го прочетете? Прочел съм го, да, и повече от един път. Но имам и, разбира се, още да го опознавам и в детайли. То, разбира се, и в практиката се научават нещата. Трябва ли да бъде променен според вас? Вижте, ние сега ще създадем временната комисия, която ще работи по правилника. Ще идентифицираме някои неща, които могат да бъдат подобрени, но като цяло правилника е качествен. И да има някакви промени, няма да са много на брой при всички положения.
С какво 47-я парламент ще бъде по-различен според вас? С диалогичността си. Това е нашата цел. Да накараме всички 7 формации, които са парламентарно представени, да бъдат отворени за диалог. Конструктивен диалог, не скандали. Не процедурни хватки, а изказвания по същество. Така че, крайна сметка, продукта, който законодателната власт крайна сметка вади, да бъде от полза на обществото. Това е нашата цел. Този път ще бъде ли съставено правителство? Ще има ли управление според вас? Да. Считам, че шансовете за това са големи, така че определено гледам позитивно на шансовете за стане на кабинета. Може би чухте от трибуната на парламента от опозицията ГЕРБ. Бяхте определени като ляво-либерална четворна коалиция. Не бих сложил такъв етикет на... Вашите политически възгледи какви са? В кой спектър? Четворна извежда, да. Но, четворна е, разбира се. Абе вижте, ние сме позиционирани в центъра, но както виждате, нашата коалицията, която са от партии, които в момента преговарят, са от различните краища на политическия спектър. Общата пресечна точка между четирите трябва да е борбата с корупцията, защото това е най-големият ни проблем и той не се влияе от това дали една формация е в ляво или в дясно от политическия спектър. Така че, като тръгнем от тази обща линия, мисля, че другото с компромиси, които са неизбежни, в крайна сметка ще можем да постигнем и едно стабилно управление. Кога ще бъде създадено правителство? Надявам се в най-скоро време, но не мога да се ангажирам с конкретни срокове. При всички положения... Веднага ще стигнем до подписване на коалиционно споразумение. Защо подходът е такъв? Първо да се подпише коалиционно споразумение, а едва след това да бъдат представени кандидатите за министри и министър-председател? Не, просто подходът е първо да уточним политиките, да постигнем там съгласие и вече всеки да предложи най-добрите си кадри за съответните за изпълнение на съответните политики. Това е подходът. Да се разберете каква работа има да се свърши. Да. Да. И обаче кой не е по-малко важен е въпрос и кой да свърши тази работа. Възможно ли е точно това да обърне каруцата? Както беше в предишния мандат на практика. Надявам се, че не. Но все пак начинът по който текат преговорите е доста различен от предишния мандат. Така че се надявам, че няма да се стигне до такова обръщане на каруцата и считам, че няма да се стигне. За пръв път излязохте от сградата на парламента, хапнахте навън, бяхте с охрана от НСО. Това ограничение на свободата, как го приемате, как го усещате? Ами, често казвам, за момента доста за кратко съм го изпитал. Ще видим дългосрочен план. Как ще ми се отрази? Надявам се, че не много. При всички положения той има и период на напасване. И разбира се, няма как. В крайна сметка, човек като публична личност трябва да се съобразява и с позитивните, и с негативните страни на този си избор. А пък, що се касае за НСО, хората са изключителни професионалисти и експерти, и така че се надявам, че ще постигнем един баланс. Наистина, те къде бяха, докато ви обядвахте? Може би не е редно да казвам, не знам. Може би не знам, сигурно. Как приема семейството ви тази нова работа, която поемате? Какво ви каза съпругата ви? Е, подкрепяме. Тя ако не ме подкрепяше, аз просто нямаше да съм тук. Нямаше да се съгласите на такава позиция. За вас са важни семейните ценности? Да, разбира се. Аз държа на семейството си и без неговата подкрепа просто нямаше да се занимавам с това. Какъв председател на парламента искате да бъдете? Това е сложен въпрос. По-скоро такъв, който намира диалога между отделните формации. Това е цялостното, което мога да кажа. Но същевременно и да не допускаме диалога да превръща в распри. Това е така и дори бих казал не само за председателския пост, а за цялото ръководство на парламента, който сме все пак 8 човека, ще положим усилия в тази насока. Много ви благодаря за това интервю. И аз ви благодаря. Мерси. Лек ден. Закривам.